И коса хора са емоджи с контролер, но не мога да намеря емоджи с контролер. За това ще сложа колко малко и да благодаря за тези 13 абоната и с Creeper Big Gaming вече станахте 20 и и да той ми обеща 200 абоната и ако го гледаш ти да знаеш, че ако стигнат твоите 20 абоната ще се съберем абонатите и ще станем 40 абоната. И да, в неделя бях в Гоце Делчев и много валеше дъжд. Съжалявам, ако не съм снимал клип, защото там забравих, че имам интернет и да, и сега ще ви покажа моето интро, само че не е с Herobrine BG Gaming, а е Девачета 368. Да. Еми... И... Какво е? Това е TikTok. Това е моето видео от TikTok. Chris BG Gaming не е на линия, но... ще се опитам да го върна. Ники Вардаров, знаете ли, той е ютубър. Емил Конрад, Павел Колев. Че да видя кои са на линия, бе, мали.
пет. Само 5. Браво. И днес какво щяхме да правим? Щяхме да разгледаме каналът на моя приятел Ники Вардаров. Fire Gaming. Fire Gaming. Опа, Gaming. Fire Gaming. Gun Free Fire Live. Yeah. दिया स्टार्ट 3 2 1 ठीक है। अरे जिनी फोन कर रहा है लो अब फोन कर रहा है। Wow. Fire Gaming. Сокровище. Знам иконката на канала. Не. Че са? Fire Gaming. Я да го видя. Това ли? Не. И да, когато ми вземат компютъра, ще стримваме на Fortnite. Ще правим ключите на Fortnite. Как играя наистина на Fortnite. Слаб ли съм, добър си знам. И да. Ето го Fire Gaming. Представяш ли, ама да прескочим малко. Ще видим как играе Fortnite. Чакай. Да му видя аккаунта на Fortnite. И да, хора, не знам той с коя програма снима, но аз снимам с Dual Screen Recorder. Сега да видим акаунта и да го потърсим в Fortnite, ако някой от вас играе в Fortnite, разбира се, да ми пати приятелство. Това е 5-ти сезон. От първата разбрах. Може пък да е 6 от 9. Може да е 6. Време, Ники. Да, така сега. Ники 5 съксин. Що не се купиш да скида? Например, това. Как ще видят? Флипин секси. Този танц вече е... Този танц Флипин секси вече е епик. Не е реар. Или common. Или legendary. Епик. Просто не е яко. Аз го имам. На телефона играя. Давай се слушайте. Давай се играя. Playground. Wow. Пъти се заменим Playground. That's sexy. That's beautiful. Esse aqui é uma battle caixa. E não. Estou aqui a 9. E daí está a Fortnite. Oh, battle royale. As, vou para vocês aqui porque eu não completa.
И ако правим наистина добре. Сега ще видим къде ще скача. Къде ще скача, да? В моите ли ще скачаш? Не. Между другото, когато играете само ви пуска с рандом скинове, не с вашия скин. Но ако искате, можете да ви пусне с вашия скин за винаги. Ну, как вы видите. Сигурен съм, че всички сте гледали което е взимам някакви паси от Айрон. И извинявам се диаманта, които намерих докато наистина. Здравейте на всички, които гледате. Аз съм Fire Gaming и днеска поиграх малко изпълни кадър и реших да изляза от пещерата и да намеря сега да ги назема, съм някакъв курс и видях. Окей, нищо не се чува от Майнкрафта. FIFA мобилен, ново начало Майнкрафт. Пак играя. Ами това, брат, дам ли си звука, защото Fortnite Dance провал. Какво? Здравейте на всички, които гледат, аз съм Fire Gaming. Аз съм SFG. И днес ще правим Fortnite Dance Challenge. Вътре има 12... Колко абонати има? Точно 12 танца. 68 абонати, браво, брат. И нека първо да го изтегля аз, може ли? Ами добре. Има ли коментари? Renamed. Ние сме яки. Абонирайте се за не знам как се вика, просто моят канал. Ами добре, нека първо да го изтегля. Animated. Добре, сега е Найко. Сега той да го изгледам и... Добре. Не, да го изгледа и не. What the fuck? Добре, сега бъде... До сега. Добре, не им да те махнахме. Кой? О, Chrome Jam! Чакайте сега, ще ви го покажа първо аз. Искам аз да го първо. Добре, но първо да го покажем на тях. Много е трудно. Добре, първо ти го показвам тебе. Не се вижда, чакай. Не да, What the fuck? времето с тренировка свърши. Ай, ще гледаме. Ще гледаме още. Колко абонати има? 68 абоната, вау, браво. Последното му видео е на Fortnite. Първото му видео е на Fortnite. И ще гледаме. Fire Gaming. И днес реших да играм Minecraft. Един сервер, който се разпочва.
тук в тези. И имаме Iron, Gold, 4 такива, 4 печки. Това може да вземем сега. Но мисля, най-после реших да изграбваме първо това. Аз мисля, че съм забрал да се също не вярвам, че трябва да се играе. И така хора, надявам се като ако не ви е харесало, не давайте лайк. Пляскайте в този коментар.